Ето един компютър Tandon 386 на 25 МГц. Това му е външната кутия. Доста сериозна машина е използвана за медицински цели. Ето го работи компютъра. Това му е хард диска. То е нещо като скъзи. Това е контролера му. Много сериозно изпълнение. Контролера. Ето това е другия контролер, който е закрепен за захранването посредством начина. Иначе всичко друго си му е нормално вътре. 386, позлатен процесор, памет е всичко чисто злато, позлатени с плочки. А контролерът е много интересен. Ето сега ще го рестартираме компютъра. И той започва да бучи, стартира тест на паметта. Ето 1 мегабайт. След малко ще разпознае едно по едно устройствата и ще ме попита от кое да стартира. Ето. Please wait, моля, чакайте. F7 може да стартира с дискета. След малко ще се появи хард диска. F1 активен partition. Data Pack Drive. Най-отдолу имаме през функционален бутон. Например F9. Можем да извадим. Дайте да пробваме сега F9. Ето. Тук започва да мига. 30 мегабайта. Персонал дата пак. Ето чрез един механизъм специален го изважда. Tandon. Тук отзад му е буксата. Когато искаме, вкарваме го този Tandon вътре. Натискаме, той штраква, започва да бръмчи, да бучи, премигва, разпознава. Ето тук на екрана, след малко ще го разпознае. Аз съм инсталирал DOS5, няколко игри за тест, драйвер за мишка, за да може да... Ето колко простичко менюто направено с страхотни биоси вътре, проми, написани за него. Ето, чрез F1, активен partition, чрез F7 можем да стартираме от флопи. В момента с F1 ще стартираме от активен partition. Ето, тръгва се DOS-а. Жестока машина. Ето можем да стартираме, например, една игра чрез плюсчето. Избираме се, не знам какво има като игри. Мисля, че някакъв стандартен пакет, някои други. Ето. Клонем вайдера. Значи пак трябва да се преместиме нагоре. Така. Ето той си пилка, зарежда. Цък, цък, цък. И това се стартира демото. В момента съм му сложил VGA платка. Той може да работи с CGA платка. И с VGA платка, само и с слотове има вътре. Но страшно много контролери. Иначе си става един страхотен компютър. Когато, например, се монтира и капака. И капака става много красив. Сега няма да го монтирам капака. Изписва се Tandon. Има устройство за флопи, 1,44 мегабайта стандартно флопи. Има някакво Omega TAP 250 устройство за касетка. Дата касета, която също е като носител на информация. Също е вързана към този контролер. Води се
много пъти по-бързо от едно ST 225, което беше ST-тата, които бяха MFM дискови с контролер. Този контролер също може да контролира и ST-та, може да контролира и този 30 мегабайтов персонал дата пак. Хард диск, който е подобен на ST, обаче нещо като скъзетата, страхотно по-бърз. Всичко се компресира в два диска вътре. Не може да има загуба на информация, просто е направено вечно да работи с страхотно много часове на работа. Иначе си има ледчета, красив е, ресет, пауър. Всичко в него е оригинално и фабрично. И това е един стар компютър, ето го вързан на модерен монитор VGA с клавиатура и мишка 1386 от моята ретро колекция. Бай-бай!